Здравейте хора, аз съм AFP Pro BG и с мен е Iron Fist. Здравейте. И днес ще играем Kid PvP в Ghost MC, нали? Да. И айде да започваме. Скачай долу. Доста 3 кръв бе, човек. Виж. Скина. Пил супите, бе. Ако то с не е хак. Аз го... Не можах да го удара даже, човек. Аз тук ги разбивам. Браво. Аз още 3... Лошо направи, като не си сложих текстчар това брат. Аз съм си сложила, ама... Аз съм стимпи. Не се забелязва малко. Защото почти... Да, хора, лага ми. Иначе, между другото, аз съм ранг Legend и за следващия ранг ми става 116 XP. Аз съм ранг Survival. Survivor? Да. Опа! Аз бия тебе. Сори. Кой? Хайде. Да, хора, виждате, то ми лагва. То сървъра лага и на мен ми лага. Девил! Аре бе, вижте на колко малко остана да умре, бе. Аз съм невидим. Лагва! Аз се намесах тук. Диши. Девил, то ми лагна! Да, съм умрял, нали? И как ти якото, брат? Капа, няма интернет, брат. Виж колко са долу, това стим. Стига ме бе! То си ми пречи да виждам. Някой ме подпали, бе! What? Ето Девил е заснет как. Айде, бе! Някой ще убия ли днеска, бе? Някой ще убия ли днеска? Нямам търпение да съм на други интернет. Са пак имам повече умирания, отколкото убийства, бе! Ти колко имаш умирания? 139, а убивания... Аз имам 149. Виж го тоя пламен, бе! Биема от 1000 блока, бе! Какви са тя хакери, бе? В Ghost MC има... Значи българско комьюнити, бе! Всички хакват. Вече, виж го! И то лагна скайп даже. Гледай, брат. Гледай как лаги. Виж го хака, бе! Те тук са напълно хак. Са не игрите! Това кой Всички хакват! Как ли този, бе? Козунитата до края, брат. И антик много бека пуснали. Аре, бе! Брат, българското комьюнити. Изчакайте малко. Не игри, които хакват. Не, игри са... Нубове, пък са хакави. Вижте го. Виж, чукото е. Няма тим. Аз не ставам с никой тим. Тъпанарозно. Аз съм в водата. Аз съм за тебе. Ама те са тимове, виж, бе. Гледай го, Виж, бе, те са... Тримата са тимове. Бе. Аз началото дете ми беше, да ти направих там на едни двама комбото. Ти ми беше. И той на мен, ама бе. Как ми взе ти? Лад, един е в... Аре, бе, само ми лагва, само умирам. Ти ме, айде, голем. Аз съм умирал тук на какво, брат?
лагнало. Как не отзем нищо Просто хаквай, човек. Хаквай се хаквай. Не разбера ти български помните, брат. Аз се хвърлям тук, аз плаш, всичко и хвърлям, ама не умират. What? Пи супите. Нямам супи, аз съм с кит ванила. Да. Стига, бе! Аре, бе! Супи интернет, бе, ще го убил някъде, бе! Ще напусна. Ай, ще пусна на F5, иде, по-епично, ама те пак ще ме убият. Аз съм с на F5. 145 умирания, 141 убиване. 154 умирания. Аре, бе! Антониц. Окей, човек, има един план. Ела при мене само. Гледай го, Антонице! Ела са. Ела. Ти що си там? Няма да снимам, ти ще няма да пуска. Добре, така... Айде! Скачаме на този тука. Shit, ти... Айде, не кажи и като си умрял. Виж го, хака, виж го. Като си умрял, стой там. Вече не познавам българите. Ела тука. Няма. И да, хора, това ще бъде и за този клип. Абонирайте се, лайкнете го и да. Чао. Кажи чао. Чао. Чао.